Тъй като времето виждам, че доста напред, трябваше да сме свършили. Какво представлява съвета на FunnyBG? Искам да започна от концепцията, защото сигурно си казвате, защото дяволите изглежда така и тези сайта партия. Идеята ни беше следната. С клиентите се чудихме доста как можем да провокираме родителите, когато влязат в този сайт, да придобият по някакъв начин чувството, че всъщност децата им може да не се забавляват достатъчно или не се забавляват, особено по някакви градове на правилното място. За целта направихме някакви съвсем дребни закачки, които имаха за цел не някаква сложна функционалност, а по-скоро да покажат някакъв фън. Защо изглежда така сайт? Направихме го така, за да може дори децата, тъй като всички знаем, че децата винаги са около родителите, винаги искат да бъдат по-близо до компютъра и още повече да го блъскат, така да се каже. Искаме да го направим така, че дори децата да могат да се ориентират в този сайт. Затова и тия облачета се движат леко по-бавно, малко по-големи са, малко по, как да кажа, максималистичен стил е, по-голям. И в тази връзка искаме да направим сайт, който може да се ползва и от родители и от деца. Като това е основната концепция. Сега от тук нататък вътре има интересни неща, които са свързани с самото представяне на продуктите, но мисля да не навлизам в тези подробности, тъй като сте разгледали сайта. Другото интересно, което обаче не сме разработили ние, те имат един модул, който на живо от самия Party Club се излъчва след потребителско име и парола. Достъп, т.е. децата могат да се забавляват със СЕМ самостоятелно, но родителите ги гледат от тях. Това е, аз съм кратък. Кратък.